Здравейте, казвам се Ради Бичева, кулинарен блогър, биолог по образование и една от вас. Днес ще си говорим за хранене при инсулинова резистентност, преддиабетно състояние и диабет тип 2. Какво е важно да отбележим за тези три състояния и защо ги групирам в една група? Защото много често инсулиновата резистентност, която е неглижирана и нелекувана, предшества преддиабетно състояние и диабет тип 2. Ще попитате, има ли вкусен живот при тези състояния? И аз ще ви отговоря да, разбира се, но трябва да се придържаме към някои прости правила. Дори бих добавила, че една диагностицирана инсулинова резистентност и преддиабетно състояние ви поставят една крачка пред болестта, защото може да обърнете внимание на здравословното си състояние и да вземете определени мерки, с които да ограничите неблагоприятните осложнения в бъдеще. Какво е необходимо да направите на първо време? Ще се наложи да направите някои медицински изследвания, за да установите текущото си здравословно състояние. На базата на него, заедно с лекар-ендокринолог, ще решите коя хранителна диета е подходяща за вас към конкретният момент. Бих могла да ви посъветвам да се придържате към следните основни правила. Какво може и какво не може да консумирате при инсулинова резистентност, преддиабетно състояние и диабет тип 2, който все още не е инсулинозависим. Когато избирате храната си, наблягайте не на простите въглехидрати, а на сложните такива. Какво ще рече това? Въглехидрати, които бързо покачват кръвната захар, не са подходящи за вас. Това са хлебни изделия от бяло брашно, традиционни български закуски като баничка, тутманик и всякакви други тестени изделия, ювка, кускус и така нататък. Изберете храни, които съдържат бавни въглехидрати. Това са изобилие от пресни и сезонни плодове и зеленчуци. В чинията ви най-голям дял трябва да се пада на плодовете и зеленчуците. Добавете протеин и качествени мазнини. Някои от плодовете също са подходящи за това състояние, но те се консумират в ограничени количества. Наблягайте на ябълки, предимно не сладки, от сорт Грани Смит. Черешите, които сега в момента са в сезон, се консумират твърде ограничено, защото те са твърде сладки и прекалено бързо покачват кръвната захар. Друго важно, което трябва да отбележа, е добрата хидратация. Трябва да пиете достатъчно количество вода. По отношение на кафето, дали може да послаждате кафето си или не? Не е препоръчително за хората с тези състояния да използват захар. Опитайте се да ограничите кафето колкото е възможно и да го пиете без захар. Ако ме попитате дали използвам посладители, може би ще се изненадате, но аз в диетата си не използвам никакви захарни алкохоли и изкуствени посладители. Десертите си приготвям сама в твърди ограничени количества и главно с естествени посладители. Освен храната, в ежедневието си трябва да включите и спорт. Какъв ще бъде той и в какво количество, зависи от навиците ви, от възрастта ви, както и от това какво обичате да правите. И по отношение на храненето, и по отношение на спорта, изберете този начин, който ще се превърне за вас в ежедневие. Не ви е трудно да го изпълнявате, защото твърде рестриктивните диети предизвикват стрес за организма и много често хората се отказват още на първият етап. Ако трябва да обобщя какво бихте могли да консумирате при едно такова състояние и какво не. На първо място, сезонни зеленчуци в най-разнообразни рецепти, както сурови, така и в различни ястия. Качествен протеин от месо, яйца, риба, млечни продукти ограничено, семена и ядки, полезни мазнини, които идват от зехтин, краве масло, ги, патешка и свинска мазнина, олио използвам много ограничено и почти го избягвам. Също така плодове, както казах, в ограничени количества. Те идват главно от несладки ябълки, от боровинки, малини, капини и ягоди. Бананите се използват твърде ограничено, защото те съдържат висок гликемичен индекс и покачват бързо кръвната захар. Имайте предвид, че за голяма част от хората с инсулинова резистентност и преддиабетно състояние, отказът от сладко се отказва голямо предизвикателство. Но непреодолимият глад за сладко си има своите причини и е добре да установите какво ви кара да консумирате предимно сладки храни. Гладът за сладко много често се дължи на дефицити в организма и това са дефицит на магнезий,
на някои витамини и минерали, както и на диета бедна на протеини и качествени мазнини. Затова изследвайте своето здравословно състояние и преценете къде и как може да суплементирате, т.е. да допълните и да подпомогнете организма си с необходимите витамини и минерали. Освен приготвянето на храната, много е важно и начина, по който пазарувате. Щандовете с рафинирани храни, всичко, което е в пакетче, готовите десерти, тестените закуски може да ги пропуснете. В тази група влизат и готовите сокове и газираните напитки. В много от тези храни, които дори са обявени за здравословни, има скрити захари. Много е важно да четете етикетите, защото консумирайки ги по този начин, кръвната ви захар се качва бързо и това не е добре за хората с това състояние. Когато пазарувам, винаги се стремя в пазарската ми количка да има от трите групи храни. Това са пресни плодове и зеленчуци, протеини и добри мазнини. В чинията, която подготвям всеки ден за обяд или за вечеря, най-голям дял се пада на салатата. Опитайте се да я подправите с зехтин и лимонов сок. След това идва мястото на качественият протеин и най-накрая са въглехидратите, и то бавни въглехидрати, т.е. такива, които съдържат фибри. Много важно тук да отбележа, че консумацията на пресен плод е много по-добре от консумацията на сок, дори прясно изтискан или фреш. Защо това е така? Защото фибрите в плода спомагат за по-бавното покачване на кръвната захар, по-малки пикове на глюкозата, докато един сок много по-бързо покачва кръвната ви захар и съответно трябва да се ограничава. Това, което мога да ви посъветвам, е да не се ограничавате прекалено много, да не се фиксирате върху това, че няма какво да консумирате и готвенето и пазаруването при състояние на диабет, преддиабетно състояние и инсулинова резистентност са твърде сложни. Необходими са много малки стъпки, за да реорганизирате начина си на готвене и пазаруване. Борбата с тези състояния не се случва за ден-два. Това е осъзната промяна. Избирате пътя, по който да вървите и следвате своите малки стъпки, които аз вече обобщих. Не се стремете да направите всичко за един ден. Просто се придържайте към линията, която сте поели и ще забележите резултатът след известно време. И на финал това, което мога да кажа при хора, които вече страдат от диабет. Да, трябва да направите необходимите стъпки, за да подобрите хранителните си навици и двигателният си режим. Защо това е важно? Защото дори малките стъпки ще ви приближат към подобряване на вашето състояние, ако вече имате диабет. Дори ако включите в диетата си повече бавни въглехидрати и ограничите бързите такива, това също ще бъде полза от вас, за вас. Не забравяйте медицинският контрол, който е много важен, да следвате съветите на своят лекар-ендокринолог, както и ежедневен домашен такъв с глюкомер и проследяване на кръвната захар в домашни условия. Аз лично за себе си не ограничавам нито една хранителна група, не съм се изкушила още дори в началото към твърде рестриктивни диети и ограничителни режими, защото в един момент те се превръщат в много трудни за изпълнение и ако не се впишат в ежедневния ви режим, биха могли да ви откажат още на първата стъпка. За хората с диабет е много важно да включат в храненето си изобилие от пресни зеленчуци под формата на салата. С това стартирайте всяко едно ваше хранене. След това преминавате към останалите храни, които са от качествен протеин. Бавните въглехидрати ги ограничаваме, като хляб, тестени закуски и така нататък. Газираните напитки, всякакви преработени храни. Всяка една от тези малки стъпки, които следвате, ще подобри вашето здравословно състояние, като колко и какъв спорт да включите, също, който е също много важен, зависи от вашата възраст, здравословното ви състояние и ежедневните ви навици. Плодовете, особено някои плодове, които са с твърде висок гликемичен индекс, при хора с диабет трябва да бъдат ограничени. Сега, както знаем, черешите са в сезон, но те са твърде сладки и трябва да ги ограничавате в определени количества. По-добре наблегнете на
не толкова сладки плодове, каквито са зелените ябълки, боровинки, малини и капини. Храненето ви трябва да бъде балансирано, което ще рече голям процент зеленчуци, бавни въглехидрати и качествени мазнини. Самата подготовка на храната дори не изисква толкова много време. Не залагайте на сложни рецепти, придържайки се към простички такива, но е важно да консумирате много пресни зеленчуци и да се движите. Това е от мен. Пожелавам ви успех в борбата с тези състояния.